Здравейте на всички! Продължаваме с днешното материалче. Отново два инструмента са на сцената. Един ловен дерач и един алмазан с малко по-интересна форма. Да започнем с дерача, разбира се. Ето го и ние. Извинете, както виждате, той е с кания, телешка кожа, черна. Много е стигната още. 3 мм, двупластова, с голямо стабилно ухо за колана. Ето го и самия нож. Покажем първо от всякъде. Така. Както виждате, фул танк. Отвор за поставяне на седжимка, накатка за пръста. 230 мм по 4 по 45 мм. Масивно острие, с хубава форма, става за дране, става и за обща работа. Основно е насочен към дрането, разбира се, тъй като, както виждате, основно е с дъга. 200 грама тегло, твърдост 55 единици, заточване на 15 градуса. Така. Това е инструментчето. Ако искате да се здобиете с него, може да го направите като посетите сайта ми, който, както знаете, е www.craft-bg.eu. Там този модел го има качен като цена, като характеристика, като всичко. И второто инструментче, ето го алмазана, както казах, с малко по-интересен вид, по-различен. Извита дръжка, ергономична, стабилен инструмент, 4 мм по 90 по 32 см, 1,40-34 за калена на 55 единици. Скос е 8, заточващ е долу 18 градусов. А теглото е около 600 грама. Ябка, разделител между дървесината и острието. И така, доста интересна форма. Да. Ами, това е за днешния клип, няма да го правя дълъг. Важното е да видите, да се запознаете с инструментите, да видите за какво става въпрос, за какво те могат и как да се използват. Този тип острията могат да бъдат заточвани, защото имам доста такива запитвания. С стандартните очеларски камъни, говорим, разбира се, за домашните условия, не е необходимо да бъдат някакви твърди велики марки, диаманти и така нататък. Разбира се, ако вие се здобиете с по-добри камъни, това е толкова по-добре за вас, но не е необходимо и с класическите също могат да се заточват. Като тук важното в случая е да се спазва вторичния режещ ръб, за да не се унищожава точната геометрия на заточването. И това е напълно достатъчно, като вече по ваше желание може да си ги карате, знаете, според момента, в който решите да си заточите инструмента, от по-едър към по-фин до някакви вече колосални в днешно време възможности, например грит 100 000. Да, това е за днес. Благодаря ви много, че гледате видеята и споделяте с приятели. Това е всичко за днес. Благодаря ви и лека вечер!